Аз няма да подкрепя доклада. Пак казвам, аргументи има достатъчно в тази насока, но на мен в крайна сметка не ми става ясно и какво ни казвате с този доклад. Тези констатации до какво водят? Или сме на принципа, че споделената вина е половин вина? Аз смятам, господин председател, че е малко цинично днес точно ние да обсъждаме доклад за националната сигурност, състоянието, в което има констатации, както правилно споделихте, че се подобрявала установката по отношение на престъпността и там бележим големи успехи. На фона на събитията от снощи, когато стана ясно за всички, че държавата е абдикирала от част от своите функции. Не е решта на президента. Говоря за снощните събития в Слънчев брег. Как няма вълна? Това според вас не касае ли националната сигурност? Речта на президента е по-важна. Речта на президента е друга тема. Аз днес имах възможност да коментирам. Добре, моля. Нали мога да продължа? Да, разбира се. Още няколко думи само. Вчера буквално стана ясно, че държавата е абдикирала. След като въоръжени групи могат да се стрелят на спокойствие пред очите на стотици хора, напълно обезпокояно, и това нещо се е готвило, то не е станало спонтанно, и днес управлението се опитва да ни завълбуква, че това е било някакъв си битов инцидент с участието на, забележете, 50-60 човека битов инцидент. Значително място в проекта заема дейността на въоръжените сили на Република България. Отразена е тяхната нарастваща роля в борбата с новите рискови и заплахи, проистичащи от променената среда за сигурност. Проектът дава необходимата яснота, както за изпълнението на задачите на въоръжените сили по трите мисии – отбрана, подкрепа на международния мир и сигурност и принос към националната сигурност в мирно време, така и за развитието на доктринални документи. Длъжен съм да подчертая, че българските въоръжени сили успешно изпълняват задачите си по мисиите, проистичащи от конституционните задължения по гарантиране на суверенитета, независимостта и териториалната цялост на страната, в рамките на колективната отбрана на НАТО и общата политика за сигурност и отбрана на Европейския съюз. По миграционните процеси видимо, че и доклада сочи държавна политика. Посочена е еволюцията от европейската така наречена солидарност, дайте да приемем всички бежанци, да ги разставим в Европа, еволюцията към охраната на границите на Европейския съюз и сега най-правилната посока – да се решат с политически средства източниците на бежанския поток. И в Северна Африка, и в Близкия изток и така нататък. И особено, може би, трябва да развиваме и в зала, обогатяваме този доклад, като кажем, гледайте внимателно Турция. Ако Турция не изпълни изискванията на Европейския съюз, България по проблема национална сигурност ще изпадне в тежка ситуация. Смея обаче да подчертая, че изреждането на проблематиката по отношение на целите за съвместимост не дава визия какво ще правим напред. Значи всички, в това число и уважаемите представители на медиите, знаят, че България готви 50 формирования за съвместни действия на колективната отбрана и 55 цели. Краткият хоризонт, близкият хоризонт за тяхното изпълнение е 2019 година. В доклада се сочи, крайният срок е 2028 година. Но тук са нужни, освен тези пари, които гласуваме за превъоръжаване и модернизация, са нужни почти толкова милиарди и за тези цели. Естествено, че с това модернизиране и превъоръжаване ние ще подобрим темпа на достигане на целите и на формированията, но мисля си, че този доклад, който е общо национален, може да посочи тази проблематика, която е сериозна. Тя, освен миналогодишния доклад септември месец, че България не е толкова генератор, колкото консуматор на сигурност, ще се засили 19-20 година по нашите дългосрочни програми много силно. В точка 66 е много хубаво, че няма български граждани, които са засечени да участват в терористични групи, но е хубаво да обърна внимание и на български граждани, които доброволно участват в паравоенни формирования и на страната на чужди армии, тъй като трябва се пак да се държи под внимание и този аспект. Нашата парламентарна група ще подкрепи доклада за състоянието на националната сигурност и се надяваме всичко това, което е в информационно-аналитичната част, което е много точно написано,
да генерира политики, които всъщност да могат да неутрализират и да предотвратяват, много е важно, превантивната дейност на сектора за сигурност, защото стигнем ли до фаза, когато трябва да се отбраняваме, това вече е много неприятен момент. За. Против. Избройте. Против.